Защо? Виж птиците, и те са Божии създания, но нямат нашите страдания. И нашият безумен свят не ги тревожи. На тях им стигат 2-3 зранца от клечици гнездо, люлеещо се волно не някоя дърво. И чуй благодарна песен до възбог, огласяща напред света широк. А ние сме вечно недоволни и после зли, и после болни. Защо за нашите беди небесният Творец виним, да той създал рая на земята, а ние с нашите дела объркваме сами съдбата си.